Традиционен е и контрапротестът пред Националния дворец на културата в подкрепа на правителството на Пламен Орешарски. Продължават подписките в подкрепа на тяхната кауза да се даде шанс на кабинета. Успоредно върви и друга подписка с искане за импичмент на президента. 20-ти пореден ден и на контрапротест привържениците на кабинета Орешарски отново се застъпиха за правителството и се обявиха против президента Росен Плевнелиев. Вижте репортажа на Боряна Каменова. Двете подписки на контрапротестиращите продължават. Едната в подкрепа на кабинета и неговата програма и другата за импичмент на президента Плевнелиев. В дневния ред основна беше темата за възможни преговори с ГЕРБ. Бойко Борисов излезе с предложение за преговори с всички големи политически сили. Въпросът на въпросите е дали може да има коалиция по-различна от сегашната в рамките на този парламент. Доколкото разбирам, присъстващите тук смятат, че не е възможно. Аз лично приветствам държавната позиция на цар Симеон II, който подкрепи това правителство, а не бившия си пазач Бойко Борисов. Престъпници, коалиция никога! Престъпници! Коалиция не! Най-накрая да имаме нормално правителство и всички подскачи се трябва да се отиде. Луда работа. Ами този път реших сама да застана пред камера и да кажа, защото виждам, че е много малко присъствието на млади хора и все пак аз съм тук, защото вярвам на кабинета и защото искам пред зрителите да се покаже, че има и млади хора, които въпреки всичко вярват в кабинета Орешарски. До момента контрапротестът е събрал в цялата страна около 160 000 подписа в защита на управляващите и над 5 000 против президента, твърдят организатори. Над 60 000 от подписалите се са от областите Хасково и Кърджали.